Телевизия Европа, свободна зона. При мен сега е госпожа Анжела Димчева, която е секретар на българския пенклуб. Върви един много необичаен сюжет. Един диалог, който започна заради единствената книга, написана от български писател, осъждаща руската агресия срещу Украина и руската окупация на Крим, се превърна в особен спор, какъвто обаче спор няма място в сериозен принципен ефир. И затова сега с госпожа Анжела Димчева, която поиска по много особен начин право на отговор, получава го. Ще си говорим за принципни проблеми, а тя, ако намери контекст, разбира се, може да говори и за личните взаимоотношения в пенклуб и неговото ръководство. Иначе темата ни, както съм я обявил, е по кои ценностни сблъсъци взе отношение българския пенклуб. Добре дошли! Благодаря за поканата. Благодаря за възможността да дадете право на отговор, да поговорим за акцията, която през миналата година Светослав Нахум още от април месец започна. Какво беше тази акция? Както я озаглави по-късно, разбира се, декларация срещу анексията на Крим, хибридната война на Кремъл срещу България. Така, нека първо да уточня следните какво неща. Какво беше изтъкнато като аргументи против тази декларация? Сега, преди да стигнем до декларацията, нека да кажа коя съм аз. Аз съм по убеждение пацифист. Абсолютно съм против анексията на Крим от Русия. Поддържам мнението на Бойко Борисов, тъй като аз съм член на ГЕРБ, че анексията на Крим е вредна, защото промяната на границите в Европа може да доведе до промяна и на българските граници. Изразът е, че анексията на Крим е грубо нарушение на международното право. Тя не е просто вредна. Доколкото си спомням, едно от нивата и смислите на тази декларация беше да се изрази подкрепа и на към онзи момент държания в руски лагери украински режисьор Олег Сенцов. Така, преди да стигнем до това, нека да прочета сега, какво се казва в Конституцията. Сдруженията на граждани, какъвто е Пен Център и какъвто е Съюза на писателите, служат за задоволяване и защита на техните интереси. Сдруженията на гражданите, включително синдикалните, не могат да си поставят политически цели и да извършват политическа дейност, присъщи само на политическите партии. От тук вече трябва да ни е ясно, че нито Съюзът на българските писатели, срещу когото той проведе една безпрецедентна кампания, нито Пен Центъра имат право да внасят такива чисто политически декларации. Това не е вярно, което говорите. Аз ви чета отказ от Конституцията. Не само, че не е вярно, а вие очевидно не си познавате текстовете на хартата на Познавам Пен клуба. Много добре и какво съм си извадила... Какво пише в тази харта? Така. Пен клуба декларира подкрепата за свободната преса, противопоставя се на произволна цензура в мирно време, смята, че е необходимо на света да се постига по-високо организиран политически и икономически ред и затова е наложително да може да прави критика на правителства, администрации и институции. Критика на правителства, организации и институции е политически акт. Да, но това противоречи с Конституцията, а тя е първоосновата на всякаква дейност в България. Значи хартата на Пенклуба противоречи на българската конституция. Да, противоречи, защото в Истанбулската конвенция, устава на българския Пен пише, че ние се занимаваме главно с творчески език. Глас.
хартата на ПЕН движението противоречи ли на българската конституция? Ние сме съобразили в нашия устав това, което е съобразно с нашите закони. Аз ми чете хартата на ПЕН клуба. Ми тази харта е писана 26-та година. Тя противоречи ли на българската конституция? Ми очевидно противоречи, защото ние нямаме право по нашата конституция да се изказваме, да правим политически декларации. Да, ние можем да защитим изпаднали в беда писатели. И това сме го правили много многократно. Още нещо ще правила го е Здравка Евтимова и предишните председатели. Какво пише, Бойко Ламбовски? Въпрос. Какво пише на мемориала, на ПЕМ мемориала в Камбера, Австралия? Знаете ли? Това е много популярно. Не го знам, съжалявам. Пише: духът умира при всички нас, които мълчим пред лицето на тиранията. Не е ли една агресия проява на тирания? Така, това е абсолютна тирания. Кое? И анексията на Крим, нещастието на бедните хора. А защо? Но Светослав Нахум се опита... Да, вижте сега, декларация. Ние сме демократична организация от 40 души. Още на 1 април 2019, преди скандала с книгата «Бягство от Крим» на Светослав Нахум, който започна след 17 април, Светослав пусна до всички членове на ПЕН едно предложение, след като беше участвал при вас, да излезем не с декларация, а с отворено писмо до всички кандидати за евродепутати. Кой беше човека, който единствен аз го подкрепих в тази идея? Тоест, аз съм абсолютно за Крим, имам две книги за Украина, имам две книги преведени на украински в Украина. Аз бях единственият човек, който го подкрепи. Ама това го има в... Това го има в... Това като идея... Това като идея... Да, като идея... Политически акт ли беше идеята да, да се обърнем, изпрати писмо... Не, да се обърнем към кандидатите за евродепутати и аз поех личен ангажимент да говоря с такива евродепутати. Това политическа идея ли беше? Имаше ли политически смисъл? Да, има, но това не излиза изобщо от организацията ПЕН. Той излиза от мое лично естество. Не, не, не. Когато той говори, че членовете на организацията е добре да излязат с отворено писмо към всички кандидати за евродепутати, това политически акт ли е? Ами, честно да ви кажа, ние тогава искахме да се съберем и да го обсъдим това нещо, но ние не се събрахме. Питам ви формално вашата оценка, това политически акт ли е? Да, но не е намеса срещу други държави. Това е само вътре в България. Какво значи намеса? Когато защото декларацията на Нахум сега е срещу, изцяло срещу руската политика и хибридната война, водена в България. Чакай, това не е ли нещо, което България с демократични сетива на държава, членка на НАТО и на Европейския съюз и с ПЕН клуб, особено ръководството му, подчинени на идеята за противодействие срещу тиранията. Какво по-естествено от това да се подкрепи една такава декларация? Така, но ние не сме партия, ние нямаме право на такава дейност. Имаме единствено възможност да подкрепяме изпаднали в беда журналисти и забележете, не по наша инициатива, чакайте, а по инициатива на Международния ПЕН клуб. Не е вярно това. Международния ПЕН клуб си има харта и е казал, че може да прави критика на правителства, администрации и институции. А на ПЕН мемориала в Камбера пише: духът умира при всички нас, които мълчим пред лицето на тиранията. Така, ПЕН тази клуба харта е национална организация. Не е вкарана изцяло в нашия устав. Аз съм донесла нашия устав. Това, което ви това може да попитате Леда Милева, Георги Константинов, Бойко Ламбовски, които от толкова години са били председатели и са почетни председатели. ПЕН клуба, нали, всички знаят, че това е наднационална организация. Но не е ООН. Не, не, това е сдружение на писатели. Добре, писателя няма ли съвест? Това е няма съвсем различно. Няма ли гражданска съвест? Не е ли необходимо един ПЕН клуб, който е еманация, каймака на писателите и на журналистите, и на есеистите, със своите съвести те да се изправят срещу тирании? Да,
Какво, но чрез своите произведения, не с политически декларации. Не, и Светослав Нахум го е направил, като е написал не книга, както вие обявихте преди малко, а е написал едно разказче от 20 страници. Разказче, чието заглавие така, е заглавие на цялата част от сборника, останалата, се занимава с други неща. Тя няма нищо общо с крим. Вижте, не коментираме. И той персонално просто реши да си направи персонална пиар кампания, с която да стане защо най-продавения автор и как както го определи Виталий това Москаленко. Е. О, не, аз съм литературен критик и работя със съвсем други системи, методи за оценка на едно произведение. Не може тематиката на едно произведение да бъде извеждана като гениална, без да се разчитат качествата като текст и качествата сега на писателя като автор. Не е така. Освен а Виталий Москаленко, посланика, го нарече новия Хемингуей. Димитър Бочев го нарече Солженицин. Това е правилна оценка. Е това оценка. Са смешни не, сравнения. Не, това са смешни сравнения. Нивото на дребнавост и наистина много хора ще си помислят, че е проява на завист. Да, завист. Аз не пиша романи. А това да не ни е темата. Темата ни е тръгна от тук. Темата, нали, ни е ценностните проблеми, не, по които Пен клуба. Ако е трябва да говорим отношение за ценностните така качества на Светослав, така. Не. Добре, кажете. Какво е качествата на Светослав? Прочетете на глас какво сте написали на вашите колеги. Ето от тук. Заграденото. Да се чуе до края. Ще цитирам обидите на Светослав Нахум към колегите. Ето това прочетете е неговото. Прочетете цялото, защото ще го прочитам. Ще прочета мненията и ще оглася нашата поезия в петък в 10 часа в предаването на Георги Коритаров. Той лично ми позвани преди час и ни дава право на отговор. Обясних му, че е добре първо да обсъдим казуса на Хум на общото събрание и тогава да озвучаваме медийното пространство. Говоря за общото събрание, което не, не, трябваше ясно, да е читатели, а слушателите не знаят. Добре, изнителите. Аз ще обясня. Говоря за общото събрание, четете, което ще бъде след няколко дни, на 10 март. Четете. Но той настоява за отговор още в петък. Господин Коритаров обеща, че в края на другата седмица отново ще ни предостави думата. Здравка Евтимова ще бъде тогава в София и би могла да говори компетентно по темата, визирайки и нашите решения от 10 март. Нищо не пречи и други колеги да й партнират в студиото на телевизия Европа. Ще обрисувам профила на Светослав Нахум от всички страни. Политически хамелеон, емоционален вампир, болен от егоцентризъм и шизофренично самочувствие, маняк-хейтър, морален ренегат. Коритаров каза, че позволява да говоря с факти, така че ще цитирам и неговите обиди към колегите. Ще цитирам статиите му в Словото днес, биографични факти, многогодишното му подмазвачество в СБП, книгата му в Русия, работата му в СБП като секретар, командировката му в Китай, пратен там от СБП и други. Да, това е мой личен имейл, който явно е копиран от мои врагове и ви е пратен. Така, само така да отбележа. Това, което тук използвате като език, като квалификации, като нещо, което е недопустимо дори в формата на Пен клуб, макар и да е поради такава служебна кореспонденция, не са неща, които по принцип са тема и предмет на обсъждания в предаване като Свободна зона. Човек, ако не ви е чел стихотворенията, ще си каже на един и същи компютър ли пишете за любовта така, и пишете за ваши колеги, дали, че са емоционални вампири така и така нататък. Само да продължа. Колкото до Здравка Евтимова и до декларацията за Русия, сега ще ви припомня на вас и на зрителите, че в основата на тази нова декларация, която стана предмет на най-острия скандал, стои идея не на друг, а на госпожа Здравка Евтимова. Нека да се върнем към този фрагмент от нейното гостуване. Ако Светослав Нахум напише една декларация, вече сме възприели този подход. Който желая кога да я подпише,
след подписването на тези подкрепата на, тримата автори. Сега, когато той подпише тази декларация, всеки от член на ПЕН ще я подпише или няма да подпише. Застава с лицето си, с убежденията си. И аз наистина го моля, ако той желае да направи това час по-скоро, за да се види... Кое да направи? Да направи такава декларация специално... За какво? По отношение позицията на Украина и Русия. Той е направил. Той е направил, но тя беше много широко обхватна, както ви казах. Вътре имаше политика на Китай, в Северна Африка. Много широко обхватна, което... Общия знаменател нарушаване на права. Да. Това е знаменателя. Да, но за да се стигне до едно нещо всеобхватно, първо трябва да отбележим напредък в отделните сектори за мен. Аз така... В смисъл как напредък? Напредък на това, руското че не е овладяване на Крим? Не говорим за това. Говорим, че хората, които подкрепят позицията на Светослав Нахум, ще я подпишем. Ще я подпишем, казва тя. Тоест, от тук правим два извода. Подобни декларации по думите и по мнението на председателя на ПЕН клуба Здравка Евтимова не са в нарушение на Конституцията, очевидно. Нещо повече, тя призова Светослав Нахум да напише такава декларация. И второто, което е, ще я подпишем, включва и нея. Когато той я направи, тя казва, ще подпишем, така. Това означава, че и тя ще подпише. Така че има сериозно... Да? Не знае, че всяко едно предложение, което пристига до нея, независимо от кой, не може да се праща до всички членове на ПЕН клуба, а трябва да се обсъди в управителния съвет. Трябва да се обсъди в управителния съвет. Извинявайте, що за председател е тя? След нейното изявление при вас, аз си казах, че ние трябва първо да се съберем в управителния съвет, следователно Светослав Нахум трябва да ни депозира на разпечатка тази декларация в управителния съвет, ние да я обсъдим и да вземем решение. Такива неща. Еми сега, Здравка Евтимова е отскоро председател. Как избирате председател, който не познава Конституцията? Вие казахте, че хартата на ПЕН противоречи на Конституцията и не познава организационния регламент на ПЕН. Така. Как така? На 26-ти февруари, ние се събрахме. Питам ви, как така избрана за председател, след като не знае... Вижте какво, тя не е юрист. А Светослав Нахум е юрист, той би трябвало да знае, че няма право да внася първо политически декларации в ПЕН. Да няма право, и второ няма право да я праща до всичките 40 души, а трябва да я внесе в управителния съвет. Чухте ли внимателно, че председателката на ПЕН клуба подтикна, стимулира Светослав Нахум да напише такава декларация и каза, напиши я и ще я подкрепим. Чухте ли го това? Ще я подкрепим, но тя трябва да се съобрази с мнението на управителния съвет. Чухте ли го това? Чух го, разбира се. Как го тълкувате? Ами, просто като една временна некомпетентност. Добре, новини сега и след това продължаваме.